Така, миналия ден казах, че ще направя някакви снимки. Си викам, те ще правя снимки. По-добре да направя някакъв клип. За това какво се случва с доматите ми. Тъй като гледам, тук е така, може би не се вижда много добре. Обаче като че ли съм си хванал някаква маничка и алтернарийка. Имаме някакви определени точки, освен воднисти петна по местата. И ще се наложи, може би, да пръскам с нещо, колкото и да не искам. Ако не успея да намеря някакво нормално био решение. Доматите съм ги пръскал само с отвара от коприва. Сложих преди малко калци, понеже започна да ми прави този корен и този до него върхово гниене. И поради някаква причина започнаха да ми съхнат цветчетата. Изсъхнали цветчета. Отново петна, тук е така. Ще видим какво ще правим. А иначе, това са малките доматчета, които са от Таня от Банкя. Този тук големия ми е розов гигант белоско сърце. Те не стават кой знае колко големи, всъщност тези са от Таня малките. Тук е така имам чушки, които не върват въобще добре, не знам дали заради липсата на светлина или заради нещо друго. Така, тук е един, който смятам да откъсна след малко. Поимва се тук там е домати, но доста ми ги порази това върхово гниене. И това е положението. Този на Таня, средно големия, се оказа особено плодовит. Така като гледам, имам навсякъде, където съм пуснал от него, имам доста доматчета и са страшно вкусни. Значи такъв домат не съм ял от години и не мога да си спомня дори от колко години. И това е като цяло, е този корен, на него не остана почти нищо, тук е така някакви мънички само уж, колкото да се завържи положението. И така. Преди малко съм напръскал с коприва, вони доста. Ще се поискаме преди да отида на плаж. Тук отстрани се чува петела. Този петел е през... да, точно така. През няколко часа кукурига долива в 3 часа сутринта. Благодаря работа. И това е. Късвам си доматчето и сигурно да ям. О, само се похваля. Този е един от най-големите за момента. Надявам се да порасне още. За да стане наистина биловско сърце розов гигант. Ей така. Това е всичко от мен за сега. Чао и до скоро.